Доран Колешко се тресе, излиза силно синьо племе, здрави, силни и сплотени, те са тук феномени. Амазонката Мартина мина бърза като лавин, походи малко на ръце и айде отстранена бе. Траянна битка се яви, храна да вземе нови. Беше тежко разгромени при зелените, пленен по някоето време. Явини се Гизем, разказа ни играта, превърна ни в харем. Калин великолепни, бе тежко изгорял, получи главна роля в турския сериал. Муай тай боецът, когато няма хапка мрънка, но ако трябва груба сила, всяка женска ще е отрънк. От слънцето нахранен, Лапунов боси гол ще сготви на яхния противникови ад отбор. Крещящата ръждавичка доказа колко сила има, мъжете отстранява, ревлива, но непобедима. Алекс е дър като кон, мрънка много на синхрон, знае как минава се всяко следващо трасе. Атракцията на сезона, старозагорската икона, силен, мощен и красив, ще направи всеки див за себе си, пък нямам думи, ще извикам само ауи! Леле, мале, много се радвам.